Преди малко тук не сме 200 000 души, ама ние сме 200 и повече. Ние сме 200 и повече. Наши избиратели. Лично вие ме дърпахте, някой ме дърпаше от вас. Народен представител дърпат. Срам сте, бе! Народен представител да дърпаш. Какво е това нещо, бе? Той е избран от народа, бе! Звъни му пак. Не е назначен като този и онзи. Дай ми аз ще го звъна. Да, на всички да звъни човека. Да, бе, Не върви на хубаво вашата работа. Колеги, това са елементи на възродителния процес. Това изживяха нашите прародители. И пак искате да надигнете нашите хора. Да видят нашите евроатлантически партньори, нашите братя и сестри, всички да видят за какво става дума. Ето, наредени тук срещу обикновени граждани и млади хора. И вижте какво става. Ето, обучени професионалисти ще бият обикновени граждани. Обучени професионалисти. Бий се с някой друг професионалист, бе.